Какво става, хора? Днес сме в Пик България. Това е моят втори епизод. И нали реших да направя още един, тъй като в смисъл, много ви хареса и събра 200 гледания и 250. Много изуми това. Нали, благодаря много за това. И нали, просто не знам как да се благодаря за това. Този клип ще е нещо като информация и може да направя една тонва. Тук съм събрал някакви айтеми. И може да направя томбор, защото 11 или там колко абоната бяха и 200 гледания на това просто не е нормално. Но пак благодаря ви много. Те нека да ви покажа новия Bedrock Home, който го направихме с попкорна. И да. What? Да, съм говорил. Не ли това или какво стана да му пика? Че да видим. Ой. Хум май. Че да видим какво е станало. Тъй. Сега. Може се не съм сетнал хум вътре. Не този. Хум едно. Чай сега да видим. Такъв беше хома, unreadable, ма. Какво се стана, аз не знам. Тук взим кирка, ако не. Чакай да кажем хай. Кажете хей много. Тъй. Нямам кирка. Нямам кирка. Те имаме дърво, ще се направя някаква дървена. Някаква такава. Тъй хора, след много различни работи, нека да видим какво е станало, но няма с какво. Аре бе. Няма ли някакъв стол там да направя? Да, хора, ще се върнем готово да направя. И да, хора, пак съм тук. Направихме някаква демо клика. Нали, тъй да видим какво е станало, че не мога да разгадая. Аз вътре не мога да разбера какво има. Видим хом, Bedrock. И всяко съм грифа или просто направо ще откачекам хора. И ето влизам си какво е само. Добре, да си гледах, както идем. Да, ето тук имаме и малко полушенки, нали? Останалото от хома. Идеално са. И ето тук е така някакви материали за полушенки. Тук няма нищо, тук има няколко стрентки. Тук има спитки, тук няма нищо. Тук е празно. Има някакви гладинки, тук е джунгоски, някакъв бол. Тук фарки, тук има каски, тук нагръдници. Тук още. И тук нямаме много мечове. Обаче пак имаме там някакви с кнокбак, султинг, такива работи. Нека отидем в Home едно, да може да го запушим много и ако и не спане вътре, ще видим се. И сега да го направим тъй. Ще мислим. Нали така дълбоко е бе. Доста чуя ще разпоръжавам, но тук що ставам и ще го направя на клипче, тъй като направих едно, кога беше и ще го направя още едно. Тъй за забавление. И нека да чим в хома сега видим, ако пак се бъгнем, направо не знам. Да, връщахме се вътре. Окей. Скирка някъде да оставим. Тъс главата е на фокуса, модератора. И да, хора, в предния клип бях се объркал.
Warps. Окей. Бях се... Извинявам се отново. Бях се объркал... Отново. Бях се объркал, тъй като това казах, че струва 24 лева, нали? Абсолютно всичкото. Значи фул брадвата с efficiency, фул сета, нали? Такъв сет ви дава такъв меч с кнопа, чекай. Аз нямам с кнопбак, ма давай ви такъв меч с кнопбак, ето го. Sharp 5 Far 2, Unbreaking Smite. И ето Full Enchant Bow и 8 легове. Значи само фул сета, той струва, значи само брата струва 6 лева, той струва, не знам колко струваше, той сигурно 6 лева и 8 лега са 8 лева. И то само бразвата и леговете струват повече отколкото 9,60. Това цялото общо струва 9,60, пък в принцип може ли да струва 24 лева струва. Толкова. Това струва 9,60 стотинки. Може да си го купите, нали, казвам ви го, много е добро. То само брадвата и леговете правят повече от това. И фул сета е, и фул сета, и фул меча, и фул бала, и фул лъка. Тъй. Нека... Не знам какво, нека да ти на ларпенето пома някой да се поби малко. Ми лагва на гъс, обаче няма проблем. Всички шумите ми трябва. Извинявам се, отново. Тъй, няма никой на енда. Някакви там кожинки. Тъй, Тенда обаче ми харесва много, тъй като това самия сървър ми харесва, тъй като нали, някои от админите могат да строят и не са... Не някоя... Нали, он е на Crossfire, ето в сървъра, точно до... дясно. До черта. Червено. И Simply... Извинявам се, ако съм тип... Примерно... Нали, аз пък гавно... неправилно. И Fox. И нали се строят добре хората, но проблема е, че мисля, че Fox се е сложил легло е там и то гръмна всичко. И тъй, там е едно дърво много яко. Тук има още едно и в същия това ти направи ненда. Ето. Ние спрямо ме кефи. И като влязах в един сервер имаше копирано. И аз се чудих защо го копирате и те викат, защото е много яко. И аз нищо не им казах, защото сервер не се е яко. И да, хора, мисля това е за клипа. Очаквайте вече редовни клипове и другия клип може да го чакате като томбола. Тъй като, нали, с 200 гледания, с 11-12, там някъде 15 сабскрайбъра, това просто ме изуми хора, просто много ви благодаря. И ако съберем толкова сабскрайбъра, просто ще направим мега томба. С ето това и с още айтеми. Тъй, хора, това беше от мен. Надявам се купа да ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте. Ако не ви е харесал, не харесайте. И да, чао.